Замислили ли сте се какво всъщност ядем, пием и дишаме? Преди във всяка къща имаше градина, имаше животни. Храната беше истинска, пълна с живот и хранителни вещества. И беше достатъчно просто да се храним, за да сме здрави. Децата играеха навън, хората се срещаха очи в очи, а днес колко от нас днес имат градини? Колко от нас днес знаят откъде идва храната ни? Повечето купуваме всичко от магазина, защото е по-лесно, понякога и защото просто нямаме друг избор. Но какво се случва със здравето ни? Все повече умора, все повече болести, все повече стрес. Преди 4 години и аз бях в това положение. Търсих решение, когато вече проблемът беше на лице. Но разбрах нещо много важно. Разбрах, че не е нужно да чакаме да се разболеем, за да се погрижим за здравето си. Разбрах, че можем да се грижим за него предварително. Истината е, че днес храната вече не е същата. Въздухът не е същият. Дори водата не е същата. И затова хранителните добавки вече не са лукс, а просто необходимост. Аз избрах да се доверя на фирма Aquasource, компания с над 30 години опит. И това беше едно от най-добрите ми решения. Аз съм Таня и ако искаш да научиш повече, просто ми пиши.